Янков. Тодоров. Кремелиев от дясно. Тодоров предпочете да играе с Боримиров. Сега вече Кремелиев. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и 1-0 за Левски. Минутата е 12-та. Един, бих казал, изумителен гол. Ето за такива изпълнения. Публиката ходи по стадионите. Наистина един гол, който, предполагам, уважаеми зрители, е доставил удоволствие и на нас. Едно изпълнение, за което мисля, че заслугата е изцяло на голмайстора Илиян Илиев. Наистина изключително красиво попадение. 1-0 за Левски. По моя часовник това става в 12-та минута на срещата. Добре с едно докосване. Атанас Киров потърси Павлов. Стойчо Илов комбинира с другия силно русокос футболист в състава на ЦСК. Поредна грешка на Сашо Марков, удар на Михтарски и това е 1-1. Много интересно започва този матч. Минутата е 20-та. Размина му се на Александър Марков при неговия първи пропуск, но този път Михтарски бе безпощаден. Ето за това стана дума преди малко. Петърски, футболист, който рядко прощава от такива положения. И така минутата е 20. Сега ще видим още веднъж повторението на този изравнителен гол. Петър Михтарски и 1-1. Янков към Боримиров. Станимир Стоилов. Хитро подаване към Наско Сираков. Да видим какво ще направи централният нападател на Левски. Димо Момиров посочва бялата точка пред вратата на Ненов. Надявам се, че ще видим още веднъж повторението. Ето го този момент. Да, безспорно. Дуспата е точно отсъдена от Момиров. Сираков. И 2-1 за Левски. Безпощаден бе голмайстора на сините. Мнозина от вас може би си спомнят, в миналия кръг Наско Сираков пропусна от бялата точка в матч срещу Ботев Пловдив, но както заяви самия той в матча, трудно му е да се концентрира, когато отборът му води с 3-0. Ето, че показа, че когато положението е доста сериозно, както е досега в матча с ЦСК, той умее да реализира още веднъж повторението. Не улучи ъгъла Румен Ненов и 2-1 за Левски. Това става в 24-та минута на матча. Ако можем да имаме някакви претенции към футболистите, то те са точно от към фактора коректност. Това пък е скамейката на ЦСК. Видяхте Йордан Филипов, треньора на вратарите, най-близо до вас. Топка за Сираков в наказателното поле. Финт на Сираков. Подаване към Станимир Стоилов и това е 3-1 за Левски. Всъщност, може би Боримиров е голмайстора. В купа от играчи не можахте. Но голът заслужава адмирации най-вече от към изпълнението на Наско Сираков, който за пореден път доказа, че знае как се надиграват бранители. Сега ще видите повторението на това положение. Минутата е 41. Ето подаването към Наско Сираков. Точно така, Даниел Боримиров е автор на голът. Тодоров.